обича Николче. Това искаш да кажеш. Те обичам. Кажите. Знаеш, че казва колко много се обича и че ти си най-добрата мама на света. Нали ще си казваме стихчета? Не, какви са тези плъчливи очички? Лавичка. Ми ще декламираме, освен ние ще декламираме. Ами, да, но някой... Значи това е премиер за вашата деца, така че не е трудно. Хайде отново да рекламираме всички Какво искаш да кажеш на мама? Кажи, искаш да стане голяма също като мама. Чудесно. Ако не